Здравейте, здравейте, здравей, народе мой! Благодаря ви! Аз съм Марко Селски, ловецът на новини. Разбрахте ли сега кой е най-наглият от наглите? Ами снега, разбира се, достатъчни само 20 см, за да такова майката на управляващите. Ама всички почистващи фирми били работили през цялата нощ с цялата си техника. Ами малко ви е техниката, бе, хора. Като гледам какво е навън, предлагам да възобновим кандидатурата на София за Олимпийските игри през 2014. Ски скоко ще го правим след някого, а бобсле по малките улички в центъра. Така де, в Канада нямат грам сняг. Тука направо ни затрупа. Ало, Данче, да, бе, звънете на Господ и му кажете къде е Канада или да си лягаме като мечките зимен сън до напролет. Не ти, бе, Бойко да му звънне. Не ми се сърдете, но това е поредният ден, в който от Homo sapiens се превърнахме в Domo sapiens. А сега да видим останалите новини от днешния сравнително лесен за придвижване ден. Веднага бързам стоп новината от уикенда. Жребият определи, че България ще се изправи срещу Англия във футболните квалификации за Евро 2012. Според мен имаме шанс, да, особено ако играем срещу женския им национален отбор. Не бе, сериозно, защо пък да не ги бием? С Бербатов ще ги бием по красота, с Валери Божинов по гаджета, а с Благо Георгиев ще ги бием по тълкуване на Библията. Амин! Проблеми с звука не позволиха на зрителите на БНТ да чуят добре песните, с които Миро ще кандидатства за Евровизия. А, не го мислете, достатъчно е да си пуснете някоя CD на Coldplay. Слънцето изгря, слънцето се скри, а под него нищо ново. Ние сме сега. Е, кълна се в ушите си, доста си приличат. Любо Нейков размаха сатър на плаката за филма «Мисия Лондон». Но в истинската «Мисия Лондон» звездата е друга – Бойко Борисов. Премиерът започна работната си визита в Англия с посещение на мача Челси-Арсенал. Очаквайте го скоро в Испания за мача Барса-Реал Мадрид и в Италия за дербито Милан-Интер. Не слушах майка ми, Бог да прости в това отношение. Път ме беше записала на френски, си спомням. Плащаше в уния бедни времена такси да хода частно да уча. Аз ходих да ритам топка. Според слуховете, провалилата се еврокомисарка Румяна Желева ще бъде избрана за посланник някъде в чужбина. Аз предлагам Желева да стане посланник в Република Есперанто. Генно модифицирани организми няма да бъдат допускани в училищата, реши правителството. Браво, отлично решение на правителството! Кузов, Кузов, все по-тежка става твоята. След София и Пловдив затъна в буклуци. Заради снега фирмите не извозват буклука към сметището в Цалапица. Според наши източници под тепетата, пловдивчани вече се поздравявали с думите «Гнусно майна, Филибето!» Месокомбинатът в Разград фалира. Ох, олекна ми на магарешката душица. Така се страхувах да не свърша като луканка. Но веднага ви предлагам план за спасяване на завода. Вместо колбаси започнете да произвеждате кашони. И без друго суровините са едни и същи. Според Бойко Борисов, жените са по-прилежни от мъжете. Така е, една жена никога няма да си сложи зелена шменди капела, макарирано сако. Премиерът твърди още, че жените са тайното му оръжие в борбата срещу беззаконието, защото са по-малко корумпирани от мъжете. Е, не знам, Емеле Темси беше доста мъжко момиче. И една трудова злополука. Пиротехник се подпали в апартамента си в столичния квартал Бъкстон. Според съседи, той попаднал на серия фалшив стар фасул. Българското правителство обяви сензационна мярка. То обеща безплатни самолетни билети на всички български гастарбайтери, които са готови да се върнат в България от Англия. Първа към летището се затича майката на Бербатов.
Това беше всичко от днешната новинарска емисия. Ако искате да се раздвижите, слагайте ръкавиците и шменди капелите и отивайте да ринете сняг. Но преди това въпроса на деня. Какво е общото между 50 лева и Свети Валентин? Очаквам отговорите ви до утре. От мен, Марко Селски, приятна вечер и запомнете, най-добрият подарък за един 18 годишен младеж е 18 годишна девойка. Чао, народе мой, чао, благодаря ви, благодаря ви. Ще се видим утре, защото се обичаме.